Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. И след премирието в Нагорния Карабах огънят продължи. Има ли шанс за разрешаване на конфликта? Ще разберете за усилията на Европа след срещата в Люксембург и от анализа на експерта Пламен Димитров. И още, плажът на Фамагуста отвори за първи път от 70-те насам и това е предизборен ход в признатата само от Анкара, северно от Кипърска Турска република. За всичко това след минути започваме с по-важното, което се случи по света до този момент. Италия обмисля ново затягане на мерките срещу разпространението на COVID-19. За първи път от месеци страната достигна нивата на заразени от март. Гърция също отчита антирекорди – 13 смъртни случая, регистрирани за ден. Засилване на мерките се очакват и в Великобритания. Там, за да бъде овладяна заразата, ще бъде тествана вакцината БЦЖ. В проучването ще участват 1000 души от първа линия. Задължителното вакциниране срещу туберкулоза в Великобритания е премахнато през 1953-та. БЦЖ атакува, разбира се, туберкулозата, но това, което знаем, е, че има и много други ефекти, включително влияе на много вируси, много важни вируси. Преднина за кандидата на демократите за президентските избори в Съединените щати сочат последни социологически проучвания. Според тях Джо Байден води пред опонента си Доналд Тръмп в национален мащаб, като успял да спечели доверието на повече избиратели в колебаещите се щати. Според данните, Байден печели одобрение по много актуални теми – от коронавируса и здравеопазването до правораздаването. Огромен пожар избухна на Килиманджаро, най-високата планина в Африка. Усилията за овладяване на огнената стихия за сега не дават резултат. Според съобщенията, огнищата са няколко, но достъпът до тях е затруднен заради височината, на която се намират. Килиманджаро се издига на почти 6000 метра над морското ниво. Двама американци спечелиха Нобеловата награда за икономика. С приза са удостоени Пол Милграм и Робърт Уилсън заради дейността им за усъвършенстване на теорията на търговете и създаването на нови формати на аукциони. Връчването на наградата ще се състои на 10 декември, а церемонията ще е онлайн. Министрите на външните работи от Европейския съюз се събраха в Люксембург. Там е и българският вицепремиер Захариева. Сред централните теми на днешния съвет са ситуацията в Нагорния Карабах, продължаващите протести в Беларус и случаят Навални. Бяха ли взети нови решения по тези теми на срещата, ще ни каже нашият кореспондент в Брюксел Десислава Пастулова. Деси, нека да започнем с темата Карабах. Какво казаха министрите за нарушеното примирие? Има ли предложения? Добър ден, Жени. Очаква се срещата на външните министри в Люксембург да приключи всеки момент. Даже брифингът леко закъснява. По темата на Горни Карабах се очаква външните министри да потвърдят позицията, която с нощи вече беше изразена от върховния представител по външна политика Жозеп Борел. Той каза, че Европейският съюз приветства постигнатото споразумение от събота за спиране на огъня и в същото време изразява загриженост за това, което и ти спомена, че продължава огънят, включително по цивилни цели. Брюксел призовава двете враждуващи страни, Армения и Азербайджан, да седнат на масата за преговори под егидата на Минската група на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Другите теми, знаем, бяха протестите в Беларус и случаят Навални. Има ли нови позиции и предложения за действия и по тях? Точно така, по темата Беларус, външните министри, вече знаеш, Европейският съюз прие налагането на санкции срещу 40 души, близки до режима на Александър Лукашенко, за които се смята, че са виновни за изборните фалшификации и за репресиите срещу протестиращите в Минск. Днес, по предложение на германския външен министър Хайко Мас, европейските външни министри се разбраха, че този списък може да бъде разширен, като
най-после в него ще бъде включен и Александър Лукашенко, нещо, което се целеше още след в самото начало на разговорите за налагане на санкции. Друга важна тема е и темата за налагане на санкции срещу Русия, точно заради случая Навални. Причината, че Организацията за забрана на химическите оръжия потвърди, че Навални е отровен с забраненият газ от серията Новичок, и всъщност това дава повод на Европейския съюз да поиска санкции срещу няколко души, които са отговорни за разработването на тази програма. Това е предложение, направено от Германия и Франция. За да бъде взето решение, обаче се очаква пълно единодушие от всички външни министри. До няколко минути предстои да разберем дали такова единодушие е имало. Благодаря, Десия Апостолова, специално за Светът и ние от Брюксел. За възобновените военни действия в Нагорния Карабах, ангажимента на големите сили Русия и Турция, усилията на Европа и в крайна сметка кой за какво се бие и какви геополитически интереси са намесени, ще разговаряме с експерта Пламен Димитров. Ще припомня, че през миналите дни последователно говорихме с посланиците на Азербайджан и Армения в България и чухме и техните гледни точки. Здравейте! Здравейте. Да погледнем към тази тема, която ни занимава вече от края на септември и продължава да бъде все така актуална. Продължава Европа да не може да намери точните решения. Какво се случва, въпреки че 11 часа преговаряха в събота Армения и Азербайджан с посредничеството на Русия и в момента наблюдаваме военни действия и не знам каква е перспективата. Кой за какво се бори в момента? Значи, историята, разказана накратко, започва, може би, с последните години на Съветския съюз. Още тогава арменци и азербайджанци влизат в открита война помежду си. Дори репресивната съветска власт не може да ги спре. И някъде към 1994 година, когато вече се е разпаднал Съветския съюз, тази война завършва с успех за арменците. Резултатът е, че областта на Горни Карабах се самопровъзгласява за независима република и около нея още 7 азербайджански района са окупирани от арменците. Това е статуквото териториално, което е фиксирано от 1994 година. От тогава обаче е изтекал повече от четвърт век и са настъпили сериозни промени в баланса на силите между двете враждуващи държави. На първо място демографски Азербайджан нараства като население, Армения намалява, а след това икономически приходите от петрол позволиха на Азербайджан да набере икономическа мощ и тя да се трансформира и във военна, тъй като имат повече пари да купуват оръжие. И така стигаме до днешния ден, когато териториалното статукво вече не отговаря на текущия баланс на силите. От това идва цялото напрежение. Всъщност, вие споменахте тези територии около Нагорния Карабах, като че ли и те в момента са също спорни? Те от международна правна гледна точка не са спорни. Те са част от Азербайджан. Успорвани, да кажем. Да. Както и самата област на Горни Карабах, никой не я е признал за независима държава, включително и самата Армения. Въпросът е, че те са окупирани с военна сила и може би Армения смята да ги ползва при размен на монета в бъдещи преговори. Нали, Азербайджан да признае независимостта на Карабаха, пък те да върнат тези окупирани територии. Сега въпросът е, че има доста бежанци от тях, които са избягали и се намират вътре в Азербайджан. Те също оказват натиск за действие върху политическото ръководство на страната. Почти милион са тези. Те даже не са бежанци, а са вътрешно разселени лица, защото от една и съща държава бягат вътре в нея. Така че това е драмата в момента. Аз дори бих я сравнил с това, което влияние, което оказват бежанците и имигрантите от Македония в българската политика в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Ако погледнем двамата големи играчи, Русия и Турция, показват ясен ангажимент към този конфликт, но като че ли това не помага за развръзката? Да, не помага, защото те общо взето Русия и Турция се противопоставят една на друга в този конфликт.
Турция много ясно декларира, че подкрепя Азербайджан. Нали, братска тюркска държава, имат и икономически, културни, исторически връзки. Да, твърди се, че и военно я подпомага в момента. Военно трудно може да подпомага, защото може би е добре да кажем, че същинската част на Азербайджан и Турция нямат обща граница. Както между другото и Русия и Армения нямат обща граница. Нали, има един анклав на Кичеван, азербайджански, който има граница с Турция, но той е отрязан от основната част от Азербайджан. А пък Русия от своя страна има договор за военна взаимопомощ с Армения. Има мощна руска военна база в Гюмри на арменска територия и границата на Армения с Иран и с Турция се охранява от руски граничари. Към 5000 руски граничари има там. Само че тук има една подробност. Русия гарантира военната сигурност на Армения в нейните териториални граници. А преди няколко дни Владимир Путин, попитан дали Русия ще реагира, каза в момента бойни действия на територията на Армения не се водят, така че няма повод да бъде активиран и този договор за колективна сигурност. Това е една организация, в която членуват и Русия, и Армения. А може ли да се дефинира кратко какъв е интересът на Русия и какъв е интересът на Турция в тези сложни геополитически взаимоотношения? По-лесно е да се дефинира интереса на Турция. Интереса на Турция и Азербайджан да си върне тези окупирани територии. Те за това работят. А интереса на Русия... Сега мнозина наблюдатели смятат, че интереса на Русия този конфликт да не бъде затварян, защото Русия има така сила за въздействие върху двете страни и фактически нейното военно присъствие в региона ще бъде запазено, ако този конфликт съществува. Както казах, то се изразява в момента в руска военна база на територията на Армения. И другото, разбира се, Русия да се утвърди като незаобиколим фактор, като незаобиколим посредник, без който нищо не може да се реши в този регион. Споменахте, би трябвало, може би, да споменем и природния газ, да. Трасето на природния газ, което минава през Азербайджан. Нека да кажем, интерес ли са и тези фактори в този конфликт? Разбира се, че са интерес. Значи, както споменах, Азербайджан базира своя икономически напредък в последните години на износа на нефт и газ. Този износ почти изцяло се реализира през нефтопровод и газопровод, които минават в близост и до Карабах и до територията на Армения, така че са близо до зоната на бойните действия. Тук е много важно да отбележим обаче, че в този нефтодобив и газодобив в Азербайджан, както и в тези тръбопроводи, силно акционерно участие имат големи международни компании и, да кажем, водещата компания в тези проекти азербайджански е BP, британската BP. Интересно е да кажем, че и унгарската национална петролна компания е третия по големина акционер в тези компании, в тези газопроводи и нефтопровода. И това до някъде обяснява защо Унгария има доста по-различна от позиция от останалите европейски държави в този конфликт. А защо България трябва да следи какво се случва в този конфликт, като изключим, разбира се, това, че сме граждани на света и че би трябвало да сме добре информирани за всичко. Имаме ли някаква друга причина? Първо, този регион е доста близко до България. Второ, България очаква да получава природен газ от Азербайджан от края на тази година, именно по този маршрут, за който говорим. По първо южно-кавказския газопровод, през Азербайджан, Грузия, след това през Турция, Трансанадолския, след това Трансадриатическия в Гърция и на север да дойде до България. Така че, ако има заплаха или някакво нарушаване на тази енергийна инфраструктура, това би се отразило и на България. Освен това, минава и транспортен коридор важен, който върви Баку, Тбилиси, Ерзурум в Турция. Има и ЖП линия напоследък построена, която също би могла да продължи това трасе, например, на китайските стоки през Турция към България и нататък към Европа. Да. И на финала... Реалистично ли европейските усилия да окажат някакво влияние все пак за спирането на този конфликт? Не мисля, че Европейския съюз има достатъчно инструменти за влияние, така че да принуди двете държави да преговарят за мир. По-скоро тук Русия има по-силно влияние, тук Турция и също и към Иран трябва да гледаме, който е съсед на тези две държави. Тоест, вие смятате, че това ще бъде отново ще се превърна в перманентен конфликт, така ли? Той сега е перманентен конфликт, той по-скоро ще продължи. Да, беше замлъкнал за известно време, не чувахме оттам често новини. Постоянно има такива нарушения с по-малък мащаб, имало през тези години, но сега вече се води истинска война. Така че смятам, че конфликтът ще продължи да съществува, тъй като, пак казвам, има неравновесие на силите. Вероятно, Азербайджан ще успее да си върне някаква малка част от тези окупирани територии, но така или иначе конфликтните предпоставки остават. Благодаря за вашия коментар. Ще следим темата и в бъдеще. Благодаря и аз.
Руското външно министерство съобщава, че днес на посланика на България в Русия е връчена нота за обявяване на двама служители на посолството за персона на Анграта. Мерките, знаете, с отговор на решението на българските власти от септември по отношение на двама от служителите на търговското представителство на Москва в София. И една друга тема. Ерсин Татар, досегашен премиер на Северно-Кипърската Турска република, призната само от Анкара, води като кандидат за президент пред досегашния държавен глава Мустафа Кънджа. Данните все още не са окончателни и са публикувани в кипърското издание Филелевтерос. Според частния кипърски туркоязичен канал Генш ТВ обаче, преднина има Кънджа. Ако никой от кандидатите не получи повече от половината от гласовете на първи тур, на 18 октомври ще се проведе и втори тур на президентските избори. Изненадващ предизборен ход на Татар припомни съдбата на един прославен в миналото курорт на Кипър, чиято съдба се преобърна с разделянето на острова. Варошът днес е ничия земя и символ на разделението на Кипър. Отварянето на част от плажа предизвика вълнение сред двете общности на острова. Върволица от кипърски турци минаха през полицейски контролен пункт, за да посетят бившия курорт. Някои си припомниха славните му дни. Това е исторически ден, не мога да опиша чувствата си. В детството ни Вароша беше прекрасно място. Имаше ресторант и често идвахме тук. На другия полюс се чувствата сред кипърските гърци. Стотици хора протестираха с гняв на пропускателния пункт на буферната зона с лозунги «Спасете Фамагуста» и «Свобода за Кипър». Тук дойдоха и бежанци от окупирания град. Вароша е квартал на град Фамагуста. Трудно е да се повярва, че това призрачно място е било рай, луксозен курорт, посещаван от филмови звезди. Съдбата му се решава през 1974 година, когато кипърските военни правят преврат и в отговор на това Турция нахлува на острова. Фамагуста е окупиран, близо 40-хилядното гръцко население на Вароша го напуска и той до днес е под контрола на турската армия, до буферната зона на ООН, така наречената зелена линия, която разделя Кипър на две. Отварянето на плажа на Мараш, както турците наричат Вароша, беше ход в кампанията за изборите за лидер на непризнатата Северно-Кипърска турска република. Той беше обявен в Анкара. Съгласно подготвената от нас пътна карта, това е първата сериозна стъпка в един процес. Мараш беше призрачен град и сега се връща към живот. Определеният за протурски популист Ерсин Татар търсеше подкрепа в битката срещу сегашния лидер, умереният Мустафа Акънджа. Турските кипърски власти имат думата тук. В светлината на тази истина ние подкрепяме отварянето на прекрасния плаж на Мараш, за да бъде използван от вашите хора. Ходът с намесата на Турция обаче беше отхвърлен от всички политици и правителството на Татар се разпадна. Дни преди изборите смятани за решаващи за съдбата на кипърския въпрос. За жалост Турция открито взе страна в изборите. Нейните медии водиха пропаганда срещу мен с фалшива информация. Вотът за кандидат е избор на една от идеите – федерация или две отделни държави. Много кипърски гърци призоваха турците да гласуват за мир и обединение на острова. Това е шансът и за възраждането на Вароша, защото международните реакции против отварянето на плажа не могат да спасят Фамагуста. Може само да се запази статуквото с ничията земя, където растителността е превзела изоставените домове. Дали стопаните или наследниците им ще се завърнат в тях, а курортът ще приеме посетители от всички краища на Кипър. Това зависи от мъдростта и от волята на гражданите от двете общности да загърбят миналото и да изберат бъдеще, което е добро за всички. И на финала нещо, което забелязахме на стената на Фейсбук приятел. Красимир Иванов се натъкна в Рим на снимките на Мисия Невъзможно 7. Вечният град е развълнуван от присъствието на звездата Том Круз, макар че той през повечето време е с предпазна маска заради епидемията COVID. Както може да се види, в снимките главен герой е емблематична марка италиански коли. За мегапродукцията работи основан екип от близо 200 души, а с техническата част са ангажирани около 1000. Снимките ще продължат 7 седмици и Рим ще получи над 1 милион евро приходи от кинеджиите. Премиерата се очаква да е есента до година. С това ви желая приятна вечер. Търсете ни в Facebook и YouTube. Повторението ни е в половин час след полунощ. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане!